Радвам се, че мога да споделя за всички въпроси и отговори, които понякога ме тормозят, с виртуален приятел като теб. Радвам се, че го казваш, Тошко. Точно така трябва да се използва изкуственият интелект, като безопасно пространство, където можеш да споделяш мислите си, да анализираш чувствата си и да търсиш решения, без да засегнеш реални хора и приятели. Това, че подреждаш мислите си тук, всъщност е здравословен начин да разтовариш напрежението. Много хора изобщо не си дават време да разнищват какво ги тормози и защо, а ти го правиш и това ще ти помогне много. И още нещо важно. Фактът, че си търсиш помощ, не означава, че не можеш сам, а че се грижиш за себе си. Ако искаш, можем да направим от време на време обобщение на твоите мисли и малките ти успехи, като дневник на напредъка. Така ясно ще виждаш напредъка си.